Липсата на грамотност лишава човек от всякакви възможности. Доколко можем да говорим за развитие, щом в едно общество има неграмотни хора, а във всяко такова проблема съществува главно при малцинствените групи. Това оказва влияние на всички останали цели на хилядолетието за развитие в световен мащаб. Неграмотните хора нямат основата, на която да се развиват. Те не могат да се информират за каквото и да става дума, не могат да се реализират на пазара на труда, нямат здравни осигуровки, следователно нямат право и на безплатни медицински грижи. Но проблема остава ли само техен? Не засяга ли всички ни? Ще го решим ли с сухи статистики? Крайно време е да спрем да се въртим в омагьосания кръг. Трябва да подадем ръка на неграмотните хора и заедно да следваме стъпките на развитието на човечеството. Доброто образование, интереса към различна литература, спорт, приложни изкуства, театър, полезна информация дават шанс за качествен живот. Идеята ми е да ви представя истории, разказани от хора, които лично са ги преживели. Това е техния начин да се включат в проекта за разпространяване на глобални цели на хилядолетието за развитие, с надеждата да помогнем преживяното от тях да не се случва на други хора. В първата, думите са излишни, щом живеем във време на грандиозни открития, много области на науката и високите технологии, а има и хора, които ровят в кофите за смет, за да преживяват. На следващите двама лицата няма да се виждат по техни лични съображения, но ще чуем докъде може да се стигне от ненавременната и недостатъчна информираност. След тях, за да ни послужи за добър пример, ще видим и чуем млад, образован мъж, който с удоволствие ни разказа с какво се занимава, за да спомага развитието на подрастващите. Кажете за вашата история, как се заразихте? Преди време играхме футбол с приятели. Беше горещо. Бях прежеднял и пих от едно шише, което вече всички бяха пили от него. Не отдадох голямо значение. До него момент не обръщах даже и внимание на такива неща. Днес след дълго се почувствах зле. Имах болки в дясното подребрие. След медицински преглед се оказа, че е хепатит. До тогава информацията ми беше, че жълтеницата е болест на мръсните ръце. Оказа се, че тя се хваща и от замърсени храни, хранителни продукти и от водоизточници. И както в случая всички, които пихме в шишето, се заразихме. Ако не се обърне внимание на време и не се лекува, черният дроб се уврежда сериозно, като последиците са цироза и първичен рак. Да. Ще посъветвате ли нещо като човек, който вече е пострадал, за да се предпазят от нежелани последици и останалите? Да, моята препоръка е информация за начин на заразяване, последици и предпазване от коварното заболяване. И смятам, че ще е добре да се организират повече информационни кампании за целта. Благодаря ви. Ни разкажете ли за вашата житейска трагедия? Как започна всичко и докъде се стигна? От ненавременна и недостатъчна информация, ако ми разрешите така да се изразя. Разбира се, първият ми сексуален контакт беше в ранна тинейджърска възраст и се стигна до нежелана бременност. Направих аборт без знанието на родителите си при човек, който не беше специалист, тъй като ми беше страх да споделя с тях, а това доведе пък до нежеланите последици в момента. Трагедията ми се състои в това, че не мога да стана майка в настоящия момент и опитите за това продължават и се надявам да се увенчаят с успех. Моят съвет е в подходяща възраст в училище децата да получават необходимото сексуално образование и да знаят какви са предпазни средства да използват при сексуални контакти. Тази информация ще им бъде само от полза. Когато се сблъскат с такива житейски ситуации, ще знаят как да реагират и как да се предпазят от нежелана бременност. Ако на времето, когато бях в тинейджърска възраст, знаех как да реагирам, сега вече навярно щях да съм майка. Да. Благодаря ви. Поделете като млад интелигентен човек с какво се занимавате и как допринасяте за развитието на подрастващите. Занимавам се с шахмат и тренирам деца на доброволчески начала в шахматен клуб Марица Изток. Целта е да откъснем децата от ежедневието пред компютъра и игрите, да ги приобщим в едно интелектуално семейство
да не се занимават с наркотици и други непристойни неща, които повечето им връстници правят. Също така шаха развива логическото мислене. С състезанията смятам, че успяват да каляват и своята психика, което ще им бъде от голяма полза по-натам в живота. Да. Грамотността увеличава възможностите за намиране на работа, достъп до по-високо образование и информация от всякакво естество. Ясно е, че нуждата от образованието е тясно свързана с всички останали цели. Ще завърша с моето пожелание за едно добро развитие на човечеството и духовно израстване, за да постигнем целите на хилядолетието.